Ти кръщането за мен са най-хубавите мероприятия. Пожелавам прекрасна вечер. Не забравимо и да е горчиво. Thank you.
si tu seulement tu savais, et là j'en ai percé. Je suis un étranger, faut deux fois plus prouvé. Maintenant je n'ai pas trouvé, j'aurais pu me sauver. Sans ça, c'est trop bien. Няма ли го пак? Малко място и на младоженеца да направим. Е, да бягам за кой път аз. Искам да претече, не мога да бъда сам. Без твои години, години наред, аз не мога да спра своя бяг. Защо повярвам на думи, които не вярва и малко дете? Защо избягам, защо повярвам? Като странник без послон, загубил своя дом. Не спира сега, за кой ли път аз? Признавам пред теб, че не мога да бъда сам. Без брой години, години наред, аз не мога да спра своя бяг. Защо повярвах на думи, в които не вярва и малко да те? Защо избягах? За кой път аз признавам пред теб, че не мога да бъда сам. Без брой години, години наред, аз не мога да спра своя бяг. Повярвах на думи, в които не вярва и малко дете. Защо избяга, защо повярвах? За кой път аз признавам пред теб, че не мога да бъда сам. Без брой години, години наред, аз не мога да спра своя вяр. Защо повярвах?
на думи, в които не вярва и малко дете. Защо избяга? Защо? Защо повярва? Така, чакай да сега вземете обаче фотоапарат и камери, за да заснемете момента, в който те ще вдигнат завесата. Ама нека двамата заедно да се го хванат. Ама той има фолио, то не е това. Добре. Хвалецваре смело, така както не се получи напълно, следващата сватба. Чакай да пуснем нещо от тези филмовите. Иначе това, което ще видите, не е това, което трябва. Да, аз съм на същото мнение. На кокси, на кокси. Айде, Стар Уарс, какво ви харесаше там? Верахме, че всяко дина се жени за живи. Готов ли си? Няма нищо от Дали имаш един фокусник, май скрил картината. Ели, ти си най-съмнителна. Еми, ай. Света, никой не разбира какво случва, дай по-добър. Иве, картината в тебе ли е душа? Ти не е първо си заподозрена. Верчо, аз няма сума. Това е лека плагиот. Сега може да го махнеш, защото това не е това, което искаме да ви покажем. Сега, не е това. Тук има фолио, което искаме да свалите, само че го свалите главно заедно. От тази страна също. Парвачко само. Срежи, тук, срежи, срежи! Давай! Ау! Тук изглежда има повече художници, отколкото го вържите, както гледам. Да почна вече да пускам музика. Специално за младоженеца, сега преди малко да обърнем вълната, ще чуем нещо за булката, къде е тя? Веда, къде е ти да? Лича базра за нашата булка. Момиче, мърко часи към мен насочи, че аз съм огът, момиче, мърко часи към мен насочи. Аз огът, поред с мой, ти си супер мой, във мен пожарал ми си, аз мързи, аз мързи. Аз огът, поред с мой, ти си супер мой.
На пример, да сега да видим, сме готови. На тебе отец, у гаджама пау, из пазара оригинал Елис, свобода е пау. Обрали смо повстанје, родила је њива, да не се налага някой да си го носи вкъщи.